И като го намериха от другата страна на езерото, му казаха: Учителю, кога си дошъл тук? Исус им отговори: Истина, истина ви казвам. Търсите ме не защото видяхте знамения, а защото ядохте от хлябовете и се наситихте. Работете не за храна, която се разваля, а за храна, която трае за вечен живот, която човешкият син ще ви даде. Защото Бог Отец не го е потвърдил с печата си. Затова те му казаха: Какво да направим, за да вършим Божиите дела? Исус им отговори: Това е Божието дело, да повярвате в този, когото Той е изпратил. Тогава му казаха: Че ти какво знамение правиш, за да видим и да ти повярваме? Какво вършиш? Бащите ни са яли манната в пустинята, както е писано. Хляб от небето им даде да ядат. На това Исус им каза: Истина, истина ви казвам. Не Моисей ви даде хляба от небето, а моят Отец ви дава истинския хляб от небето. Защото Божият хляб е хлябът, който слиза от небето и дава живот на света. Тогава те му казаха: Господи, давай ни винаги този хляб. Исус им отговори: Аз съм хлябът на живота. Който дойде при мене, никога няма да огладнее. И който вярва в мене, никога няма да ожаднее. Но ви казвам, че вие ме видяхте и пак не вярвате. Всичко, което ми дава Отец, ще дойде при мен. И който дойде при мене, никак няма да го изгоня. Защото слязох от небето не моята воля да върша, а волята на този, който ме е изпратил. И ето волята на този, който ме е пратил. От всичко, което ми е дал, да не изгубя нищо, но да го възкреся в последния ден. Защото това е волята на моя Отец. Всеки, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот. И аз да го възкреся в последния ден. Тогава юдеите роптаеха против него, защото каза: Аз съм хлябът, който е слязал от небето. И попитаха: Не е ли този Исус, Йосифовият син, чието баща и майка ние познаваме? Как казва той сега: Аз съм слязал от небето? Исус им отговори: Не роптайте помежду си. Никой не може да дойде при мен, ако не го привлече Отец, който ме е пратил. И аз ще го възкреся в последния ден. Писано е в пророците: Всички ще бъдат научени от Бога. Всеки, който е чул от Отца и се е научил, идва при мене. Не че някой е видял Отца, освен онзи, който е от Бога. Той е видял Отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мен, има вечен живот. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха манната в пустинята и въпреки това умряха. Този е хлябът, който слиза от небето, за да яде някой от него и да не умре. Аз съм живият хляб, който е слязал от небето. Ако яде някой от този хляб, ще живее довека. Да, и хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която аз ще дам за живота на света.